затова може да се каже, че имам два родни, български и руски. Първоначално да, имах затруднения, защото тук се говори книжовен български и говорила съм само в час по български, така че малко имах затруднения, но свикнах. Искам да ти кажа, че даже във всяко едно село си имат пак различен диалект. Нашето в Твърдица, може би най-известното, което е думата хъл. Хъл? Хъл. Което е? Това означава да. Някой като те пита, ще ходиш ли утре на училище и ти казваш хъл. Хъл. Друга, може би, за която се сетих е локва на български, а при нас е балабона. Говорим тук вкъщи на български, старобългарски език, примерно даже тези думи. Не говорим крутуваме, лакуваме, стари думи. На работа също се говорим на български, само в училищата, в школите там се говорят на руски.